Се, жените сме по-смели, а по-начи. This or that. Греяно вино или топъл шоколад? Греяно вино. Топъл шоколад. Топъл шоколад. Аз от доста време не съм пил алкохол, така че топъл шоколад. Бял топъл шоколад. Бял топъл шоколад, много специфично, но съгласна съм, много е вкусно. Добре, чурус или донати? Чурус или донати? Донати по-добре. Ял съм един път чурус, но по-скоро донати. Панички. Чурус. Коминчета или джинджифилени бисквитки? Коминчета. Джинджифилни бисквитки. Джинджифилови сладки, много обичам джинджифил. И най-важният въпрос сега идва. Готов ли си за него? Давай. С гадже или не на празниците? С жената. С гадже как? Даже със сигурност. С мъжът си с него, ако го нямаше него, пак ли така да. ще отговор? Да. Винаги да. Мистер Стик с кетчуп или с барбекю? Нали ги знаете тия мемета, хора, дето ни ядат домати, обаче обичат кетчуп, аз съм от тях, но лютеница не. И двете ще избера. И двете ми звучат супер. Мистер Стикс с сирене или с кетчуп?